Току-що се прибрах, но ще имам свободно време да го довърша. Свободно време ли? А аз? Добре, до чуване. Защо взема той? Да виж едно нещо само да кажеш, къде ми Боби, ти прибрал ли си се? Не съм забелязала, че си тук. Прибрах се. Ти какво си русна? Ами аз сега имам малко работа да довърша и не мога да ти обърна внимание. Както винаги. Ма чакай малко, ти нямаш ли домашни да пишеш? Утре си на училище. Имам. Еми хайде, кой ще ги напише? Отивай. Отивам. Утре е бъдни вечер, пък аз домашни да пиша. Добър вечер! Добра, дай. Мите, здрасти. Как си? Добре съм. Прибирам се от работа. Къде е Боби? Отиде да пише домашни. Утре е на училище. Ама какви домашни? Утре е бъдни вечер. Какви обичайните? Утре е бъдни вечер. Утре ли? Ами да. Леле, съвсем бях забравила. И ти го прати да си пишеш домашните. Мале, много съжалявам. Да, утре е бъдни вечер, пък аз домашни да пиша. Боби, много извинявай. Съвсем забравих, че утре е бъдни вечер. Дайте да разгледаме коледното меню. Какво искате да поръчам? Мамо, няма ли заедно да приготвим храната за празника? Съжалявам. Сутринта трябва да отскоча до офиса за малко и не знам кога ще се върна. Да, знам го това малко. Дали ще стигне въобще за вечеря? Не е ясно. С баща ти може да украсите през деня? Да, може дори да купите елха. Ами, аз малко бях забравил, но утре съм на тимбилдинг с един дядо. По магазините. Дори подарък не са ми купили. А писмото ми стои в пощенската кутия вече 2 седмици. Мамо, баба и дядо няма ли да дойдат за празника? За съжаление не, миличък. Но защо? Трудно им е да пътуват. А и баба ти каза, че камъкът си тежи на мястото. А татко, Леля, Калеко и братовчедите, те няма ли да дойдат? Ами, те заминаха на ски курорт. Още онзи ден. Няма как, миличък. Не искам храна от коледно меню. Не искам подаръци от мола. Искам истинска Коледа с цялото семейство. Искам истински празник.
Ще ти разкажа. Ела с мен. Къде ме водиш? Ще пътуваме. Назад във времето. Това не са ли мама, Лела и татко като малки? Да. А това са бабата и дядото на майка ти. А татко? Какво прави от тях? На гости за празника е дошъл. Прабабите и прадядовците ти бяха съседи. Родителите ти така се запознаха. Ние нека да оправим коледната трапеза, пък вие отидете за бъдника. Добре. Бъдникът, наричан на някои места също бъдняк, прикладник, е парче дърво и има важна роля в обичаите на бъдни вечер. Бъдникът е отсечен ствол от поне 30 годишно дъбово дърво, което трябва да се постави в огнището и да гори през нощта на тържествената трапеза на бъдни вечер. Вярва се, че светлината и топлината от бъдника не само символизират раждането на новото слънце и Исус Христос, но те са и причина на празничната трапеза да гостуват мъртвите предци и самата Божия майка, за която се нарича и първия къшей при разчупването на празничния обреден хляб. Бъдникът се подготвя в навечерието на празника със специални обреди. Отсича се в гората от младеж от съответната къща, който е на възраст за женене, а ако няма такъв, от наскоро женен. Дървото се носи на рамо, за да не докосне земята и се поставя в къщата, където се миросва. Пробива се дупка в дебелия край на дървото, в която се поставя зехтин или краве масло, тъмян и восък, и след запушването й се увива с бяло ленено или конопено платно. Този ритуал до запалването на дървото се съпровожда с песни и това е неотменима част от празника, защото се вярва в неговата магическа и лечебна сила. На сутринта на Коледа бъдникът се гаси с вино. От неизгорелите части на дървото се правят кръстчета или се вграждат в ралото като символ на селския труд и плодородието. Пепелта му се използва за лек или се разпръсква за плодородие в нивите. Бабо, днес е бъдни вечер. Кога ще месим пицката? Потърпи малко. Нека дядо ти и Мите се върнат с бъдника. Пък тогава... ето ги, връщат се и с бъдника. На 24 декември празнуваме един от най-светлите християнски празници – Бъдни вечер. В очакване на раждането, Бъдни вечер е един от най-важните семейни празници в народния календар. Нощта преди Коледа е посветена на дома, огнището, но и на починалите, които също се считат за част от семейството. В българската традиционна култура днешният ден се нарича още Малка Коледа, Суха Коледа, Кадена вечеря, Мали Божич или Крачун. На трапезата трябва да има всичко, което се произвежда в стопанството. Традицията повелява ястията да са постни и да са нечетен брой. Основно място на софрата заема обредният хляб, който се приготвя от стопанката на дома.
Нарича се боговица, богова питка или божичник. Замесен от мълчана вода, като брашното е пресято през 3 сита. От тестото върху хляба се оформя изображение на нивата и домашните животни. Вечерята започва с прекъдяването на трапезата от най-възрастният мъж в дома. Той обхожда стаите, оборите и градината, за да се прогонят злите духове. Първото парче от питката се поставя пред иконата на Бога, второто е за къщата, а останалите се разпределят поравно на останалите членове на къщата. Вярва се, че на когото се падне парата, той ще има най-голям късмет през годината. Обичаят повелява по време на яденето да не се става, а трапезата не се прибира, защото се вярва, че починалите идват да вечерят и да се погрижат за благополучието на живите. На трапезата се слага слама, която се асоциира с сламата на новородения Христос. След това сламата се поставя в градините и на плодните дръвчета, за да раждат повече. На Бъдни вечер завършват 40-дневните коледни пости и започват така наречените мръсни дни, които траят до Йорданов ден. Притръгало коладе, коладеле, тучно значе коладе, коладеле, не ми било коладе, коладеле, Майче, чувам коледарите. Да, това мисля, че са те. коладеле. Добър вечер, добри хора! Да ви е честита Коледа, да е свята вечерта ви. Добре сте ни дошли, коледари! Добре дошли. Хубав дом си имате, стопанино. Така е, така е. Да ви се пълни къщата с добро и здраве. Речете, дружина, да бъде! Да бъде! Да ви се роят децата, като пчелите около кошера. Речете, дружина, да бъде! Да бъде! Благодарим ви, коледари. Ето ви кравайчета. Да сте здрави и честити. И вино за здраве. Пивко вино, стопанино. Добро е. Добро е. Хубаво. И малко пара за берекет. А сега сме донесли и питка с късмети. За всички. Първи клас. Бъдете здрави, малкия с бухарчета. Четете смело книжките, другарчета. Втори клас. С труд и радост всеки час ще блесне в втори клас. Трети клас. Трудолюбиви пчелички бъдете. Медецът на знанието вие да съберете. Четвърти клас. Здраво учете, не бройте звездици и небе още ви дари шестици. Пети клас. Началото е зад гърба. Гордей се с труда. Шести клас. С увереност и вдъхновение те чака ново приключение. Седми клас. Невео пристига. Ти не се плаши. Знанията свои смело покажи. Осми клас. Ново начало, нови мечти, с увереност и устрем нагоре лети. Девети клас. С упоритост и късмет ще стигнеш всеки връх напред. Десети клас. Вие сте борци на знание.
Нека не е било и състезание. Дойде ли моментът, пресечете с победителската лента. 11 клас. Целите са вече ясни. Мечтите смели и прекрасни. 12 клас. Тези престигат пълна пара. Знанието превръща се във вяра. Но не към небесата обръщай очи, а към учебника и здраво очи. Към служителите в училище. Здраве, късмет и весели дни. Коледа светла да ви подари. Към госпожа Кусарова, госпожа Драгийска и госпожа Стамбулийска. Пчелен кошер управлява се с умение. Мъдрост, справедливост и търпение. За крепко здраве и душевно равновесие. Във вашата напрегната професия предписваме рецепта за гаранция. 3 месеца учение и 9 месеца ваканция. Към учителите. Постоянство, търпеливост и нерви от стомана. Учите, пишете, без никаква драма. Трагедията идва, когато прозреете, че вие сте единствените, които четете. Бъдете живи и здрави, засмени. До година пак така да ни посрещнете. Да ви се роди агне на Гергиов ден, жито на Спасов ден. И да се радвате на добър късмет цяла година. Взима коби. Така ли е било? Колко е празнично! Колко е хубаво! Моля те, зная, че си Коледа, помогни им да си спомнят. Нека надникнем. Мите, спомниш ли си къщата на баба и дядо и коледите там? Каква магия имаше в припукването на бъдника? А в аромата на битката още си спомням какво хубаво каравайче ми беше свила. А радостта от очакването да намерим паричката. И как всички се събирахме около трапезата, заедно. Заедно. Хайде, Боби, тръгваме. Къде? Отиваме на село при баба и дядо. На бъдни вечер семейството трябва да бъде заедно, за да бъде благословено в коледната нощ. Хайде! Благодаря. Бъдете здрави! Заедно бъдете! Защото корените се множат, когато свеждат гранки върховете. С поклон и почит пази се родът. И в тихата и свята нощ, в нощта на Рождество се помолете. С пламъка молитвена свеща към Бога благодарност отправете. Душата ви да се изпълни светлина от ярката звезда на Витлеема.
свещената и благодатна топлина от Божията обич да приеме. У всеки да покълне доброта, надежда до сърцето да се свие, ръката ви да подаде ръка, тъгата нечия изтрие. В това е тихото блаженство, обгърнато от коледна благословия. Добрата дума е вълшебство. Щом можеш,